ден 5 от приключението, приятели. Остана ни съвсем още малко да се полюбуваме на тези острови и на този риболов. Надяваме се днеска да е най-успешният ни ден. Въпреки че след вчера, може би няма накъде, но на някакъв звяр да извадим, който не очакваме. И вчера вечерта ги разпукахме GT-тата с топич тук. GT на силиконче, на микро G. Беги, да. О, бебе! Идол ли праш? Да. Но за съжаление бяха по 10 см, докато вечеряхме. И така наистина се надяваме днес на много успешен ден и всички да хванат много големи риби. Ето, сутрешното фис загряване. Почва с удар. Имаш удар. Ето, имаш удар. Но от бързината Мишо просто е обърнал гащите наопаки. И... Пак от калмара стоя. И така, важно е желание да има. Това е нещо голямо. Това е нещо голямо. Не знам, бе, човек, голямо е. Кофенахте? Не знам. Лица. Костенурка. Лица. И поредната риба на лайт спининга. GT, човек, хубаво GT. Хубаво GT на спининг на сърф пойнтер. Патко. Е, голямо е, човек. Не чуеш ли аванс? Драги приятели, рано сутрин за закуска ставате метате едно сърфпойнтерче и за закуска GT кило и половина. Време е да освободим рибата, понеже много бързо умират. И така, е такива работи се случват тук. Дагеки 5.45 направо го сгъна в дръжката. То си твърви, ви се е бай. Напани го малко, бе, ще го изтървеш. Абе, нещо се е бахте, а, че е малка рибата. Напани го и го. Е, напълвам го, бе. Не са ли гави? Напълвам го, бе. Абе, че наше някаква кула ще ги задърва. Малко бедента, вече. Абе, не, бе, рибата не е малка. Ама нещо се дърпа като някаква дънна. Готово, изкарахме мехура. Излиза. Трябва под лодката да го видим. Под водата да го видим. Ай. Груперче. Ай, това малко груперче ли е? Ти такива ги ловиш на своя джига. Защо има тук водата? С телефона. Виж рибите, виж другите риби. Чакай, го изкарам. Пати, Христо, ще го тя ми напреше на снимка. Пари тук, бе, там пати.
дела, бе. Зари... Тай подводни снимки. Стана като реших да фърва едно фишче. Изведнъж заби, тук ми се подиграха, че нещо дребно, то си излезна доста прилично. Малко груперче, което ловиме и на Слоуджига на 50-60 метра дълбочина. Явно и тук ги има стрита. Айде, спирай. Да върнем тази красива риба обратно. Виждате наистина колко уникални цветове има това нещо. Преди закуската едно травели и един групър и сега идваме хапна филийки, кафенце и още не ще ни изненада до това, че готви уникално. Това е Зари, бе. А, Зари, ти ли, бе? Той го разцепи. Що бъде? В Гърция толкова ли са големите вече? Браво, бе. Не, бе, по-големи. Не, бе, дете. Ела ти красивата риба. По-големи са. Уникално. Ето това е пулта с... камерите, тук е диджейския пулт. Помежду другото, наистина тук се пуска музиката. Има доста GoPro-та. Мислихме да взимаме едно DSLR-че, обаче просто тук всичко става в риби, люспи и изобщо не е хубаво за някаква много по-скъпа техника. Така че предимно снимахме с GoPro-та и телефони. Наистина, ако някой трябва да снима с професионална техника, трябва да прави само това, изобщо не пипа рибите, докато аз това завадя риби, снимам се с рибите и ръцете са ми нон-стоп мръсни и всичко става мазало и в кръв и руско. Що не взех да дейте това? This is bonefish? Гледай се пи просто. Това за йоз билет. Ето акулката. А? Акулката. Къде? Това е акулата? Да. Уоу! Ето това, приятели, най-накрая сме на острова. Наистина, наистина райско място, недокоснато от човека. Тук дори и птиците не се страхуват от хората. Просто уникално. Уникално диво парче земя. Право спиращо дъха. Супер фин пясък, такъв пясък не съм виждал абсолютно никъде. Оп, да. Има всякакви животинки. Пълно е с всякакви рачета, с всякакви птици. Истина просто уникално. Ето ги палмите. Кокосовите орехи. Интересен факт е, че повече хора умират от паднал кокос, отколкото от изядени от акули, а брега гъмжеше от малки акули. Black Tip Shark каза, че са и каза, че има хиляди от тях
покрай брега. Доста дребни, има и, и по-едри, но по-навътре, както видяхме онзи ден, като изядаха лахото и аз като хванах една на попър. Вчера и капитана хвана също една на попър, доста акули. Само Светли се престрашава да си плува сутрин и вечер по километри след дългия трип. Наистина райско място. Това е един път в живота. Наистина уникално. Ето тук не трябва да заставате. Под кокосът. Като ви излупа от 20, 10, 15, 20 метра по главата и сте до там. Те са огромни, наистина са огромни. Сега ще се опитам да ви покажа един-два.